традиционната китайска медицина, белите дробове са свързани с емоцията тъга. Не само с голямата тъга след загуба, а и с онова тихо чувство на скръб, което понякога носим дълго време със себе си. Може би сте забелязвали как, когато сме тъжни, въздишаме по-често, дишането става по-плитко или сякаш не можем да си поемем пълноценен дъх. Според китайската медицина, белите дробове управляват ци на дишането и връзката ни с външния свят. Когато тази функция е нарушена, може да се появи усещане за затвореност, тежест или трудност да пуснем миналото. Затова дишането е едно от най-мощните средства за възстановяване на баланса. Разходка на чист въздух, дихателни практики, тайчи или просто няколко осъзнати, дълбоки вдишвания. Елементът на белите дробове е металът. Той ни учи да се освобождаваме от ненужното и да пазим това, което е ценно. Когато дишането е свободно, често и сърцето става по-леко.